И така, здравейте, аз съм Йостис и днес ще направим едно оцеляване на Майнкрафт с Гого. Да, е Георги Войков сакаме в YouTube и има мързима да снимам нещо. Чекам тази да се развали. Да. Както и да е. И днес започвам с копане в мини. Аз спрях кладенеца тук на селцето. На селцето. Ела да го покажеш никого искаш. Да. Йостис. Чакай, и сме в сървър, де? Да. Но не е наш, има още други хора. Но ясно, че не е наш сега. Малко. Но с хаз да го притежаваме. Малко сата, ако са прави. Аз за коса качвам, като мога да напиша Сет Хоми. И аз пък Сет Хоми Хоми. Така, това оцеляване го почнах от нощ и аз пък вчера. Да. Еми добре, че аз му казах сървъра и той да, иде тук. И е, това е селцето на Гошо, а това, това, това е нашата къща. Къде си, бе, Нико? Къде, аз сега показвам моята къща, не е ли по-важна първо тя? Не, селото ми е по-важно. Това е градинката. Ела да им покажеш. Казах, това е градинката. Не ми прекъсвай. Хубаво е и много са нахарени. Това вътре е къщата. А, вътре. Сега. Преди в този сервер можеш да се сяда на тези стълбочките, но сега не може, махнах хубавото и нещо. Ти са стекшар пак ли си? Да. Ху. Който смятам да... Отури. Не разбирам, що е бъгнат скина на стекшар пак. Малко садната ма. Чакай. Сега ще направим ни промени. Добре. Аз съм с стекшар пак, като снапс май. Така, слоя си другия. Кой? Дефаут или на будилчо? На будилчо няма. Тъй. Както и да е. Тези три честа, които виждате в момента, са само за руди. Тоест, е това е долния, другите нищо няма. Затова, за сега това. Тук 7 колбока, така. Този е за всякакви виктори. Аз чем да отвършам. Другите още не са пълни. Тук също има 7 колбока. И защо своя дърт? Никой не има зай. Тези са за храна всичкото. Втория етаж е ето това, по мой дизайн. Ето аз оцелявам с тях дом до тук. Дудето. Дудето, да. Това е терасата. И това е нещо като малко джакузи тук. Има прекрасна гледка към градинката ни. Може го прекрасно. Ето е. Имаш ли гравел ти, че ми трябва тук за селото, ако имаш... Гравел? Да. Нет. Аз дам... аз ще я дам моркови, ама... Що нямаш? Нямаш да оттъпкам някой ден. Ми не можеш, в рез си тук. Аз ще убия кравите, ще убия кравите, не знаеш, че мога ги целия слуг, като се направя. Ама те са в рез, нали знаеш? Ей, карай. Еми, те са обградени, ай... Това, не може цялото да... това Гошо си го е реснал, това цялото селце. Еми, ама, къде си ти бе? Къде си? Ами, не знам, ти къде си? Да, аз съм тук до една градинка на селото. Аз съм до между няколко къщи. Е, чакай. Ама, никак ти не се вижда нищо. Чакай да не стъпкам градинката. Ето, да сте видях, ето. Трябва си хора. Колко сте 30. И аз съм затворил вилиджър, ето тук някой. Да, уж каза, че ще помня да трейдвам. Аз се опитах с нощ, я трейдвам, а той заключил. Здраво, барикада. Мисичко е в фрес и е затвор. А тази цялата плена, която виждате, е нашата снежна база. Която да, все още не е ресната. Аз си там имам някаква база, ама кое да... Взимаме се сняг, си... А, това там... Ама, къща ли е, бе? Е там свети нещо. Лава, мисля, че или... Де знам, торче ли има? Торче. Торче има торче. Това... Единия край на реса, тук. Да, от тук, като не трябва нещо, просто взимаме сняг, ето тук има няколко купачки, ето аз ставям моята. Та са на тези друмдут. Гошо още не си е направил. Аз това ми е дървото там, оно и. Ама
трябва да слоят стълбички. Не, че базата ми е от дърт, но не искам да е на офенс, да скъпи нещата за една базичка. Е си. Тук това ми е чиста сопат, това ми е засежени топки. Гошо мадрази, трябва да се оплача на мама. А, топ, ама топ, а това фресва е много топ. Але? И тук има стълбичка към втория етаж. Ето, той сме. Е, чакай да това. Не казвам. Да. Ай, стигай, Гошо, ей! А, о, омага, топ, топък тук е реслен, това си забравям. Да, и много патка ще ми трябва. Патката на... И общо взето това е за сървъра. Поне ме оставя да се отида до хомето. Да се оставя тъпите виктори. Стига! Е, свали ми телепортменто! Бягай! А, телепортна е това. Аз стоям в хомето да взимам грая от някъде. Не спирам от колко високо падам и пак не ми взима фал демидж. И от тука скочим и не взе 5 сърца. Браво на тебе. Чудно. Никога не реши... Имам една теория за крабел, бе. Майнкрафт. Ама ще ми намериш ли... гравелче. Сега не ми се ходи по реките тук да търся как някой Рамбо. Гошо, за мен ходи ли ми се? Но ти се ходи за мен и ще отиш винаги. Пък има тук место, какво гледам. Сега, то скока, какво да го правя? Ай, ще го запазим. Няма да го бъде. Що е? Верно ли е? А, не мога да бъде. Да, тук правя. Тези торчове ги взех за да купаем, си ги запазя. Или пък пъхна и тук природите. И общо взето това е първи епизод, който сме направили. Не, още не спирам. Minecraft with friends. Някакъв се пише Башър. Някой, които... Абе, пизерас, много тук разни тук манкали. Нале? Само купират скили. Нале? Ими. Роналдо 2003. Много яко има. Не, че аз сега то съм си го направил. Ама... Все пак, от няколко... От една година го имам вече. Още не са го сменили, а пак на моите приятели просто през 2 месеца им ги сменят. Освен на Гошо, защото той няма скил. Аз съм с Стив, защото сега име трябва да се променям в YouTube. Така че аз този скин кеф му. Става много сложно иначе, хора. Така. Сега кой искаш ти? Гравел. Гравел в главата ти врасна. Проя се и с файер меча. Аз тук намерих гравел, само че ако не си го реснал, ще е хубаво. Не си го реснал. Не, резно ще го. Вай, не, точно на границата на гравела, човек. Аз ще го изкопая. Ама къде си тук на езерцето или? Тъпа. Тъпа. Пратих ти. Тук ли си? Да. Къде? Тук е, бе? Това е гравел. Ми с текшар пака е малко трудно да го различиш от кобълстон. Да. И водата вече не са бъгла така. Добре, ако има доста хора на сървайва, да мога си легнат, защото искам да стане ден. Аз стоям за лопатка. Текшар паковете смятам, че ще ги пусна в описанието. Ще пуснеш. Остиси. Утре сме на математика пак. Ай, стига, сега снимам, бе. Колко си мъж хората трябва да правя. Ще бъдя тази математика. Опата. И не ми напомня, че още имам да пиша. И аз трябва да пиша цялото, защото аз не съм почнал, де.
Аз почнал да съм, аз съм това прибрал преди малко от училище. А сега е 2 часа на обед. Но вие този, това видео ще го гледате някъде към... мисля половин час. Ще видим. Авторски права ще искам. Още не знам как се казва по рейтство, ще го измисля. Minecraft with friends. Това е най-тъпото име, което някога си измислял. Нали, аз като тебе, аз като тебе. Да, нали? Да, да. А, коя къща си избера, още са чудя и мамите са много стара. Айронът не са изпечи. Браво на тебе! Топ прилича на сив хляб. Браво. Ма с тек шарпак ли си? Да. А, на снапс ли толкова? Чакай да направим хляб. Аз намерих тук малко грайо и скопах. И защо? Искам поне да ми остане малко пшеница, а то... А, стана светло. Както и да е, забравяйте. Много бързо става светло в този. Телевизор, но. Компютър, но. Гошо, аз тям да купая. Ако намериш, грабел ми го дай. Ама той то май ще стигне. Их, майка му грабелска. Така? Точно ми стигна. Трябва да направим някоя кирка. Ако намериш даймонд за мене. Дишай. Дишаш. Така, отваряме това. Знаете ли, какво направиш, направя 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можем да смятаме, нали? Можем. Моите, че да не можеш. Защо по дяволите направих 6 лопати? Омага, Константин. Трябваше да направя кирки. Това е много набарско, въпреки че си ги задържаш, си ги оставят на вафонзи чест. Не, сега който е, но... Сега трябва да ходя по едната, за да оставям тези лопати. Давай. Защото все пак ще ми трябва ти за снега. Че. Майко, забравяш, че тук има равин! Падай, фул демидж! Падна ли? Падна ли? Не, Гошо, въобще не паднах. Вземи три сърца, ама ако толкова е. Никакъв проблем. Добре, почваме ново. Този път не трябва филове на Супер Марио. Брос. Стана, бе. Ела, виж тук. Шибания кланинец как се получи. Гошо, намерих ти това гравел ли? Не знам. Ми, трябва да е едно сит. Не знам, аз с тих жарбак, като вчера го ползвам и не знам. И аз ще аз някак път не мога да се ориентирам, като съм много с тих жарбак. Това не мога да е гравел се. Ми, прой с лопатка. Ако се чупи... Не е гравел, стом. Ми, хубаво. Аре бе, защо не мога бе? Ей, сега ще ви покажа паркор у мене. Знаеш къде има джунгло е? Че ми трябва джунгло дърво. Не знам. Що? Фъкай го е. Кода фъкаме? Това е много важна част от оцеляването. Аз си правим бисквитки бе, маняк. Кукис. Кукис също, но той е най-също бисквитки кукис. Аре, защо пак падна ли? За кеф. Аз чем да търся това. Джунгъл ут. Вей не човек, аз падам. Ми ху, голяма работа сега, няма стане нищо. Фу, демидж е готово. Само с това ще се размениш. И качихме се отгоре на планината, дай събрахме 9 дърт, докато се качим. Който ще изхвърлям тук, защото ми трябва. Сега. Така. Ко ме пиша? А, бай, това нещо тук, но я се... О, някакво такова. Сега, знаеш какъв е проблема? Okay. Че може да нямам дърво.
Ми, добре, ху. Хубава гошка. Хубава, няма проблем. Как можах? Аз лодка и тръгвам по океана, защото да намеря джунгъл. О, крала тук има. Ай, няма жал за край. Прасета, прасета, всичките прасета на мезета. Хора, само Левски и Лудогорец. Нали знаете, знаете, вие знаете. Нали? И Остис. А? Левски и Лудогорец, нали? Лудогорец, оле! Да, ама с нощи панаха от Базел. С 4. На всеки футболист му се случва, на всеки отбор. С 4 на 0, това е срамно направо. Гошо, на всеки футболист му се случва, бе, дори и на отборите. Случва се. Е, например, аз сега мислех, че съм правил торчовете, обаче са в мен. Еми, случва се, кога се прави се. Оф, как искам това го разширя, слизам надолу на спринт направо, обаче ме мързи цялото. Това да го купая пак. Верно ли? Да, Гошек, верно. А, хубаво, Елстис. Цак. Опа. Шат, един торч, тука. Бай-бай. Ох, оф, трябва да се пише по математика. А, не стига, сега снимам. Ама... Не ми разваляй видеото с математика. Абе, мамицата е математика, много га мразя аз. Нали? Ти мраеш, нали? Е, сега почнахме новия материал, геометричния, сега ще е по-лесно в началото. По-лесно, ама... Но се касаем по-трудно, ще има чук-чук в газа. И ще има госпожата. приписвани ще има. А? А? Да. Да, на три задачки от 4. Кой ще помня? Ще припишеме то. Те колко са? 3 от 4. Колко са? Но малко. Сравнително. Не, че утре имаме по биология. Ама аз съм изпитан съм по биология. А пак ти не си изпитан. Доколкото знам. И, ама, или пък получката изпит хайни Елстис. Ами мълчание плюс нищо две. Ами, мълчиш, бе? Защото се стресирах, иначе урока го знам. Да, сега, да. Госпожата ме гледаш като мамут. Стигнах до бедро, Кагошо. Ай, дай ма. И още нищо не съм намерил. Кое е това? Ако намериш даймонд за мен са, чу ли? Ще има да дишаш. Дишаш, Никол. И сега, как преди имах мини-мап, обаче сега не ми са тегли пак. Що? Не знам, мога как се казва мини-мапа ти? Не знам. След малко ще го потърся след това видео. И като го намеря, той ще бъде в описанието. Както и това. И аз пак в рапса. На мини-мапа можеш ли да си, отбелязваш хоум и така нататък? Обаче не можеш да телепортираш бандата. Е, това не е кой знае голяма заплата. Иначе можеш да отбележиш точката. Даре, аз за това питам. Чая да вземем тук малко пилешко. Винаги знаеш къде си. На всяко място, на всякъде, по всяко време. Давай, молете се. Ай така. И за сега нищо не се е изпречило на пътя. Дори мисля, Гоша, в този сервер май вече няма мобове, нали? Редстоун, Морекспи. Има само на Уарпа Експи за това. За Експи там да биеш монстъри и така нататък. More experience for me. Аз пък цепя кол въглища. Въглища майна. Сега. И днес, кирката. Днеска госпожата по-английски ми върна това. Тетрадката, дето правих уния и на Гошек. Имах 4! Браво на ти. Колко имаш? Моя, ама не го взеха. Само на някои хора. Това някой, нали?
Но иначе имам 5 и 6 стейч. Пак съм доволен. Но не... той е... утре имаме ли английски? Чай, проблемата да. Е точно до мен. Пър, да. И, ама и то първи час английски. Не, ми любим английски. Рано... първи час, кой ще бъде? Аз за първи час. Ама утре са гордо. Грабе, Огошо! За малко ме затисни. Вземи го, ако искаш. Нали ти трябваше? Да. Доста е, ако го искаш. Взимай го, взимай го. Знам, че не са чупи с кирпи. О, тук има гъби. Аз се нафармя малко гъби обаче. За супичка? Да. И за пошенки. Ти ще иш да ми даваш едно такова, Гошо. Кое? Те за пошенките. Аз колко имам само едно. Ти кажа, че имаш 10 таки, а сега не може. Да. Кой ти кажа, че имам 10? Днеска в даска. Да, бе. 10. О, фиал за обиколя, защото ми са купай грабил. Ето, намерих на... Админа има 10, ама аз не. Ето, Гошо, за обиклюх грабило и още на първите две разкопки диаманти. Честно ли е? Да. Винаги за обикаля и грабила. Да, да. Базикам се, намерих айер. Това злато ли е или айер? Не мога да разбира от тези шерпа какво е. Но си... такова. Мисля, че... Стари вече. Айран, е. 10 гъбки, ай ще... Не, Гош, намерих две редстоунове. Да, знам. И сега намерих айран. Ай, тая гъбка тук. Да скочим. Експи чувам. Въобще не е от мен. Явно е от мен, като чупе гъбата. Maybe. Как го чуваш, аз съм с намалил звуковите на 4%. Пък моите колко се е бали малът. О, лапис мадури. Лапис мадури. Пък моя е на 20 звука. Лапис лазури. Базикаш се. Не се я базикам. Аз между другото взимам само за екс писък, от друго ще ми трябва. Пък овците човек, ама в текшар пак, ама какви са тъпи. И ни тъпи. Аз даже не съм ги видял овците как изглеждат на текшар пак. Аз видях сега една тук, направо много тъпа. Така, се повдигна. Повдигаш и цел от нея. Направо. Че я хапни ми две пилята. Много е тъмно. Само да не ми изкочи. Въй от това. Очек някакси е доста зловещо, знаеш това? Моби, няма, що? Защото като се добе дрока, не знаеш, че като вървиш напред, зад те постава тъмнина. Да. И сега съм направил някакъв голям тунел, като в някаква къща на ужасата. Да, че сега се бъркам това тук. За кого погледнах назад, сега му е бъзда. Купая. Бах ти бъздото. Аз в нашия клас първи почнах да цъкам на Майнкрафт. Да, бе, да. Не, бе, не. Да, бе, да. Не, бе, не. Да, бе, да. Не, бе, не. Аз ти почнахме наравно, бе. Ама аз... Ама аз почнах в... В трети клас. Трети? Да. Ми аз почнах трети. Да, бе, да. Не, бе, не. Да, бе, да. Аз и Крас, като играхме трети клас на Майнкрафт, там имаше един сервер и тогава бяхме мега новарите, аз не знаех как се прави печка, не знаех как се прави легло. Само Крас украстваше нещата, аз не знаех какво се прави нещо, само обикалях с него. Дори не знаех как се прави рез. Крас в трети клас Майнкрафт. Да. Не мога да бъде. Трябва на джунгла да намеря. И Гошо, да не повярваш, още дърт. Браво на тебе, Нико. Чи съм долу до бедрока. Не може да бъде. Аз това не го вярвам. 17 левел съм... скачих поне около... 2 левела само... Не, 3 левела от копане само. От дърт ли копаш? Боже, не ми са поиграй. Ми ти що...
Ами, защото купаш само... Не, да покупаем по-нашироко, бе. Е, бах, момата, тук е една джунгла няма, е. Бах ти тъпия мап. Ама има пясък. Ай, не ми викай, бе! Това спа, дишай. Ама... Чек, това е... Ама... Е... Флауър... Форест тука. Чек, имам чувство, че ще изкочи нещо зад мен, не ста стамина. О, лава! И айрон! Честно? Да. Диаманти, моля, кажи, че има. Дано да няма диаманти, дано да няма. Купай около лавата, купай. Но да има някъде наблизо. Един скриншот. И сме готови. Аз обаче една лук. Трябва ще таковам скриншот, за да видиш, че съм намерил диаманти. Защото ако ще ги покажат, ще ми ги вземеш. Ама намери ли се, бе? Още лава! От друга страна. И много гравил. И редстоун. И айрон. Диаманти не виждам. Голяма работа се, не са бъзикай. Нико се... Не помня, поставих... Не помня, съм поставил точно, ама... Ко забравям. Ома гад, тук в тоя тъп мап няма една джунгла, бе. Жундра една няма, джунгла. Дай, купай. Купай, намерих ми лава. Никоп. Купах с тази кирка. Купай, братче. Ай, на теб ти е лесно. Еми, що не купаеш ти? Еми, що търсиш джунгла? Нас търся диаманти. Голя рада се. Садна... Бъде един бокса, бъгна за малко, ама бутни в лавата. Ай, трябваше да бутня малко да слуша блока. О, още айран. Ти здравейте ли? Сега да държа шифта, защото около толкова много лава би трябвало да има и още лава някъде. Честно ли? А, но то отгоре също има айран. Винаги поглежда от нас. Аз обаче две лодки правя за всеки случай. Защо купая с това? Еми, не тяло знам. Така, пуснахме лавата да мина. Обаче аз имам кабълстон, какво правим, минаем през лавата. А, така. А, ама бахти и островчето тук, човек. Много някой такова фенси островче. А, в кокошка ли се блъснах, бе, на тъй кокошка? Блъсна се в кокошка? Да, в морето. Човек, смятай. И тя ти разби лодката. Да. Аре, толкова ли няма един диамант тук е? Явно не. Няколко мършеви диаманта ми трябват. Кой е това? Редстоун. Ама за кой са диаманче? Не знам, просто искам да намеря. Много си ти такъв. Все пак в този сервер отслявам за пръв път. Не за пръв път те го промениха, но дъгощата ми казва за пръв път, защото са го променили. Бахти и текшър пак, обаче. Винаги първия път трябва да намериш някой тя. Аз ще затварям човек. Ама ще съм в сървъра. Чуля? Добре, ще пишеш, нали? Ами, ако пишеш в сървъра, за нещо ще ти пиша. Ху, ай. Не, говоря, ще пишеш ли? Ама в чата на сървъра. Домашни. Ами към 3 часа. Еми, сега какво ще правиш? Ами, ще поиграя. Ама защото майка ми се върна. Фу, ай чо. Ай. И сега се върнем в хобито. Да оправим нещата. И смятам, че това ще е за този епизод, след като направим всичко. Тук пекохме ли нещо? Не сме пекли нещо. Тук пекохме ли нещо? Сега. Тук ще сложим малко айрон. Тук ще сложим малко айрон. Флинт имам, което означава една запалка. Стоп.
долу. Имам запалка. Това как се преше? Не, не е така. Ага, сетих се. Добре, това ще е. Лапис тук. Не, така. Така и така. Тук ще сложим това. Това е гравел, да. Торчовете си ги оставя тук. И тук в ъгъла. И тя кирки си ги слава в моя чест. Не, също си ги оставя в онзи. Запалката сега за мен. Добре, тук фъгаваше. Смятам да се направя още чест. По-точно. За двамата. Кога го слагам така? Мога да го слагам така. Ето 4. Това е за честа на сърдите. Също. И това така също. 47 айран. Добре. Не е много зле. Не е много зле. Никак не е зле. But fuck up. Някак се чуя някак неестествено, как да го направя. Къде мога да слуга чест, за да изглежда естествено? И то два двойни. О, да. Това ще го щупим. Да. Ето. Даже стаята сега ще изглежда по-добре. Готово. Google сервер. Трябва да оберем код ми. Ами така. Дай не разберам този звук, защо се чува като телефона ми надалече. Таблета на брат ме го няма. И пак се чува. Не знам вие дали го чувате.
това смущението. Така, готово. Браво, ми стане малко ви. И смятам това да е за този епизод. Аз съм Елустиус. Чакай. Аз бях Елустиус и тук беше също така и Google 132. Дайте лайк на видеото и абонирайте се, ако ви хареса тази поредица. Кажете дали да продължа. Иначе аз си снимам в този. Не че снимам, просто ще играя в този сервер, но напишете дали искате да я продължа. Кой друго да кажа? Я съм знам, чакай. Опа. Ами, за сега ще е това, просто дайте лайк. О, да, забравих да покажа още нещо. Със някой да показвам. Най-постройка там е на Чул 2410, още няма вход, още няма нищо, просто една голяма къща. И благодаря, че гледате и до скоро. Ще видим в следващия епизод, ако харесате тази поредица. И бай-бай.